Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Въпрос на Калоян Петров. Моят въпрос е свързан с това какво се случва с квалификациите, ако двама пилоти завършат с едно и също време. Мисля, че нещо подобно се е случило през 1997 година. Какъв точно е регламентът в момента? Значи да, ако двама състезатели запишат едно и също време, регламентът в това отношение се е променил от 90-те години. Пилота, който е направил своята обиколка преди този, който е достигнал неговото време следващите минути, отива на по-предна позиция. Ако говорим за pole position, отива на първото место на стартовата решетка, а този, който е постигнал същия резултат малко по-късно и по-назад. Причината за това се крие в подобряването на състоянието на пистата, най-често с извършването на всяка една обиколка и към края на самите квалификации. На времето, когато квалификациите бяха 1 час, всички правяха реално по 4 излизания, по 12 обиколки, всички изчакваха последната секунда и тогава ставаше много сериозен трафик, но пък наистина условията са най-добри и затова резултатите постигнати последни, всъщност при едно и също време подреждат пилота по-назад на грида. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.